Отиваме към Пловдив. Там има съобщение за лекар от спешната помощ с коронавирус. Здравните власти издирват в момента всички пациенти, с които този лекар е бил контактен. Предполага се, че доктора се е заразил по време на работа, по време на дежурство. Посещавал е сигурно и много адреси, не знам колко, но в момента проверяват 110-те служители, всички служители в спешната помощ в града. Благой Бекриев ще включим сега, за да ни каже повече. Дали са много адресите, на които е ходил този лекар? Добро утро! Добро утро от Пловдив. Намирам се пред центъра за спешна медицинска помощ. 9 екипа обслужват пациентите в града. Всичките 110 служители на спешната медицинска помощ през почивните дни бяха изследвани за коронавирус. Има ли още заразени лекари с COVID-19? Това сега ще ни каже заместник директора Димитър Христозов. Добро утро. Добро утро. Очакваме резултатите от още 8 проби и след като националния щаб каже мнението, ние ще ги обявим. Всичките останали минаха, предполагам, на тестовете. Техните резултати отрицателни ли са? Ще ви отговоря по друг начин. От 17 дена заразения колега, който е в изключително добро състояние, без температура, 17 ден в центъра служителите, които са на предна линия, няма нито един с оплаквания от симптоми за вирусна инфекция. Не очаквате още 8 проби. Кога ще са ясни резултатите? До края на деня. Стана ли ясно как се е заразил от този лекар? По всяка вероятност е извън работа, защото пациентите, които той е приглеждал и последният му пациент, който е приглеждал на последното си дежурство, той е само един, до сега нямаме данни, че са показали някакви резултати за инфекция. С колко пациента той е бил контактен? Преди 13 са били около 7 и последния ден, когато се оплака от хрема, само един и го беше освободен от работа. Тоест всичките 108, да разбирам, служители, 102 служители са преминали този тест. Очаквате пробите днес на още 8. Има ли обаче оплаквания? Няма оплаквания. Персонала до момента, ако имаше, щяхме да ви кажем. Тук до нас е и областният управител на Пловдив Дани Каназирева. Националният оперативен щаб така препоръча епидемиологично проучване, което да бъде направено между 500 и 1000 души. На какъв принцип ще се случи това? Кои групи ще бъдат изследвани и с какви тестове? Всички тези въпроси предстоят да бъдат изяснени. Още вчера разговаряхме и с доцент Кунчев. Реално методиката изцяло ще бъде приета в Здравното министерство, след което ще ни бъдат дадени указания, ще бъдат избрани и тестовете, ще ни бъдат предоставени включително такива. Впоследствие от нас ще се изисква да направим една добра и стройна организация в кратък срок да бъдат изследвани по групи, обществени групи, които са посочени в методиката именно от София. Така че и с доктор Манчева, директор на РЕЗИ, вчера също разговаряхме. Имаме готовност. Вие знаете, че имаме така, доколкото може в тази ситуация, една добра организация в здравните заведения в града ни, както и в областта. Включително в медицинския щаб са и директорите на болници, в които функционират и трите лаборатории в Пловдив и областта. От кога може да започне това тестване и кои групи да обхване? Всичко зависи кога ще получим методиката и съответно, респективно и тестовете, така че ние сме в готовност незабавно да започнем подбора по обществени групи и по методика, посочена ни от Здравното министерство. 12 доброволци от формированието Пловдив, 112 помагат на лекарите в спешната медицинска помощ в Пловдив. Част от тях са тук до мен, двама са. Какво се изразява вашата помощ? Тук карате наравно с лекарите и дневни и нощни дежурства? Да, здравейте, добро утро. Караме 12-часови дежурства, каквито са и на лекарите от спешна помощ. Помагаме с каквото можем. Някои от нас не са медицински специалисти, някои са. Но ние се учим, всичко, което ни покажат, го усвояваме и след това да може да сме полезни. Какво се изразява точно помощта? Какво правите? Например, на дежурства, на които аз съм бил, помагал съм за носене на носилка, помагал съм на лекара с примерно апарати, които трябва да се носят, или медицински консумативи, така че всичко, което биваме помолени да съдействаме, съдействаме.
трети курс медицина сте вие студент, доколкото разбрах. Вие как помагате тук на медиците и страхувате ли се? Вече има първи случай на заразен доктор с коронавирус. Добро утро. Нашата помощ главно се изразява в физически действия, с помагането на носене на пострадали, на техника, на апаратура, но много важна част е и психологическата помощ, която оказваме на спешните медици, тъй като просто съзнанието да имаш още една ръка до тебе, която може да ти помага, наистина е надеждата в този случай. Иначе за страха, естествено, че го има. Всеки нормален човек се страхува, но може би страха ни кара да се движим напред. Благодаря ви. Само на финал искам едно изречение от доктор Христозов. Промени ли се сега начина, методиката, по която се преглеждат пациентите? Защото много хора казват, аз викам сега линейка, но и аз се страхувам, тъй като и там вече има случаи на заразен с лекар. Ние във всеки момент не знаем кой е скрит носител, така че всеки екип, който отива, методиката е изградена още от началото на епидемията, но имайте на предвид, че това декември, януари, феврари бяха грип А, грип Б, половината екипи бяха болни. Нямаше такъв интерес. Сега имаме един единствен случай, който се е заразил, как пак казвам, предполагам, извън службата. Интерес е огромен. Методиката не е променена. Всеки, който е със съмнителен, карантиниран, създани за фибрилитет, задължително слагат предпазните костюми. Иначе на всеки друг адрес, маска, ръкавици, очила са задължителни. Добре, много ви благодарим. Това е за сега. Както разбрахте, очакват се пробите от 8 медици. Резултатите се очакват днес, за да стане ясно има ли още заразени лекари с COVID-19 в спешната помощ на Пловдив. Благодаря ти, Благо.